Но все пак да кажем, само един състезател още е до края от основния паркур, който стартира и премине основния паркур без грешка. Ще се яви на бараж заедно с току-що преминалия чисто Даниел Марин. Но може да имаме и повече и нека да бъде така. Браво. Включително и пето, без грешка, с едно високо темпо, законни. Но ето на това доведе до две поредни грешки. Да. Осмо А, 0, Б, 4 грешки. Девето 0, предстои двойната комбинация на 10-то. Perfeito. Ah, não, não, não.